както слънцето озарява със лъчи деня за нас, тъй както птиците ни даряват полет с песен в заглас, посрещат ни с любов, с вълшебна радост и с доброта. Това училище, то е път и светлина. Знам, това училище носи име на един голям поет. Днес и ние следваме на Славейков мъдрия съвет учи. Днес ние вярваме, важното е гордо да вървим напред и с радост да творим своите слънчеви